Ангелина? Здравейте. Здравейте. Ангелина, вкъщи ли? Не. Къде можем да открием? На работа. Вие, предполагам, сте нейния баща. Да. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от една година. От кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взяха, тук не ми е разрешава да дете си. Това отговаря ли ни истината? Ко? Не. Няма такива работа. Вие сте, може би, майката на Ангелина, да, нали? Вярно ли, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето? Кога дойде той дете да взема тук? Кой е ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? До тази врата съм идвал тук и съм казвал Ангелино, дай да си виждам и тието. Тя въпреки не ми ги дава. Изобщо не ми я дава тието. Престани с своите лъжи. Закрата ли се занимава с тебе? Пълчата никой не се... Вече телевизора ли ни къщи, бе? Ей! Доказателство да докара някой ден действително. Кога е дошъл? Кога е си дошъл тукава? Пиши с разни глупости, жалби. Омръзна и полицията от тебе и закрит. Какъв закон? Какъв закон? Кое ден си дошъл? Виж какво ще ти кажа. С телевизор не мога да му плашиш. Имате ли тогава обяснение защо вика телевизора, ако всичко е наред помежду ви? Знам за какво, защото сега той що ни идва, им той има право, до сега сте му дала детето. Ай как, да няма право, има право. Чакай. И съдебното решение му дава право да си вижда детето. Откакто почва да плаща издръжка, има право да го вземе 2 часа. 3 часа има по решение. Чакай сега, е господин млад мериджер. Ти си млад мериджер. В момента да съда ми е разпредели родителските права, на нея са дадени. Аз имам право, идвал съм. Добре, вие режима на лични контакти. Кога имате право да си виждате детето по съдебно решение? Първата и третата седмица от месеца. От 10 до 13 часа с присъствието на майката. Когато идвате, те позволяват ли ви да си виждате детето? Ти как може чуждо дете да го произнос за своето? Неговото ли това дете? В факта за раждане, нали той е записан като баща? Той е записан като баща, понеже той още ще да влиза в клиниката, не е добре лунит. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Е, господин млад мериджър, 24 се определяш ти. Ако ти плаща един шалот, тогава ще видиш. Чакай да обясня. На 1 март от 10 часа с присъствието на съдебен държавен, съдебен изпълнител ще ми се окаже съдействие в права да виждам. Аз не искам да ми е млад мериджи. Добре, мениджър не те интересува. Абе, господина, ви с какво право идвате тук? Аз тук не искам. Е, той е нормален, бе. Вие знаете ли той нещо? Да доказва действително кога е дошел. Кога е дошел той с доказател. Да докажи. Имаш ли свидетели? Имаш ли свидетели, че дойде да ви дошел? Кога си? Кой си? Еми, доси. Въпреки това ще продължаваш своите навици. Искам си детето. Даже записах детето на детска градина. Ей, директор, те жива. Госпожа, Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Ето. Е, да доказва. Докажи. Че отива на работа, оставя децата си тук. От много време така е тя. И в момента в Келезе Варна не отиват вече на работа. Чакай, на работа ли отиваш? Що да не отиваш? Каква работи дъщеря ви? Къде работи? И банкомата. Общ работник. Общ работник. Е, има ли сила? Така, физически справили се да бъде общ работник? Сега нека, ти има работа. Е, там го тя хората. Да, чекай се, господин. На работа. Мате при тях в момента. Янко казва, че в къщата ви... Нека да ви попитам. Парите са заложени там, единствено в Шумен. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермидите. Абе, той не е твоето дете. Но кажи е твоето. Направи дека. Е, сте тук ме този телевизор. А кой е баща на детето? Кой е баща на детето? А кой ми е баща? Кой ми е баща? А кой е бащата? Кажете, кой ми е баща? Той не е първо бащата. Да направи детка.
Ама добре, като не е баща, защо го записахте като баща в акта за раждане? Защо го записахте? Дайте закон! Той имаше дело да влиза в клиника за лудница. Той има жълта книжка. Добре, защо един психично болен човек го записахте като баща на вашето внуче? Както сега занимава полицията, закрилата, разни глупости пише. Също тогава си така, какво ще видя? Какво? Добре, не ми отговорихте. Отговорете ми, ако обичате, защо този психично болен човек, по думите ви, го записахте като баща на детето? Той сам си го записал. Той сам си го записал, господин. Той сам си го записал. Ко? Янко казва, че неговото дете живее в къща, а в къщата няма теток и вода. Вярно ли е, че няма теток и вода в къщата? Какви са условията, при които расте детето? Много е агресивна тази жена. Тя цялата работа прави. Значи дялото няма никаква вина. Дялото си е добър за мене, а аз нямам оплаквам от дялото. Единствено оплаквам има от майката и от дъщерята, която продължава си своите навици. А защо като не е баща на детето, човек, трябва да плаща издръжка? С доброто става лошо. Абе, той си го поема. Ама не така, да, си той си го поема. Той си го поема. Никой не му е казал да, да се да запише, да се да запише. Аз си го презнатих. Защо се нервирате? Като не го искате за зет, защо тогава му искате издръжката? Кой иска? Неговата издръжка. Защо трябва да плаща издръжка? Да се откажа от чуждо дете. Как се откажа, като той е мой вече? Празнай! Еми докажи го! Кого залезвате? Ти докажи! Докажи ти! Значи аз момчето няма го оставя! Ще го преберете! Записам го си градина! Ви не го... Защо си вдигате непрекъснато в устите? Сложи ли себе! Ама себе сложите на мен! Значи ти да бил болно! Е ти! Ако ма... Нека те ви питам, така ли отглеждате и възпитавате 3-годишното си внуче? Махай се от тука! Ще дам обяснение! Много станахте агресивни изведнъж. Е, хубаво да е добре, не искате него. Защо така ни нападат и нас? Ние сме на улицата. Не дейте така. Чакайте, каква сте вие? Откъде ни гоните? Откъде ни гоните? Откъде ни гоните? Това ли е Ангелина? Не се бъдам! Не се бъдам! Вие ли сте Ангелина? Трябва да знам кой ме бие. Аре, никой не те бие. Изчезвай тук. Айде, жалко. Айде.